Това е един от най-ощетените във фирмата и вече сосио на нещо да кажете в повече. Няма смисъл. За Бога не купувайте. За Бога не карайте бетон. Ето го кандидат, началника на импресата. Сеньор Дживко. Върви ли новата фургонета? Заради това интервю ще ми вземат фургонета, простак. Всичко правилно, няма проблеми. Нещо да кажете за новата фургонета? Идеално е. Подарявам ти. Имаш дарение, век. Ето го. Той е пресен от фирмата, ама и то още ден. Нещо да кажете? Какво да кажа? Аз съм си нормален човек. Вие оптимисти сте, че ще си вземете парите? Не, аз съм си нормален човек. Така като го гледам, като ви гледам вас, вие се виждате така по-оптимистично настроен. Мислите ли, че ще си вземете парите? Не, аз съм оптимизъм. Ама вие оптимисти сте? Обикновен човек съм си. Колко време живеш тук? Много е. Това е фирма Раяно и има... тук гледам и от Иглесиас, да... Това е и от... Момчета, дръжте се възпитано и културно, това отива в YouTube. Това го каза вече в последствие. Заснеме се и ти, бе, как? Вие нещо да кажете, колко години не сте кобрали? 5 месеца. Респоста на тези отговори ще ви даде новото инкаргадо назначено. Знаеш ли кой е пернишки репортер? Респоста на тези отговори ще даде новото инкаргадо. Примото на Тодор Живков и внука на баба Ванга. Пари, нема, действайте. Това е. Това е. Въпросът е ясен. Ето момчета, реши за проблема. Те нямат право да това е друга фирма, бе. Той ще ги плаща. То не са надители. Това си съвсем друга фирма. Не пише уверен на Раяно. Нали Лоня вика Лафарги си го такова, си го докара. Кога кара тук? Обаче се пичи, ще намажат тук, да знаеш. Нека работят, нека работят хората. Това ще да работят. Нека намажат, бе, краси. Говорителя на импресата да каже нещо за заключение. Пари кур. Какво ще намажеш това? Кой ще няма на работа? Който може да печели, да печели. Хефе, нещо за заключение. Да се разбере и да... Айде, няма действай. Що ще ни кажат? Това беше... Това беше... На нашия алболера. Да пинем по една студена водичка. Ето сега, другия заместник инкаргадо ще каже... Какво ще кажете за заключение? Да пиете по една студена водичка. Откъде? От извора. Раяно няма. От Лафарка. Това беше всичко за днес.